Прехвърлим към света на геополитиката, към в историята, познат като барутния погреб на Европа, Балканите, които нас и ни интересуват. В студиото вече казвам здравейте, господин Николай Кръстев, международен анализатор от Bloomberg TV България. Говорим с него за нещо, което циркулира вече сериозно в медийното пространство, за това, че, видите ли, Съединените американски щати и Европейския съюз са намерили решение с документ за един много тежък исторически проблем, именно как да се намери решение на конфликта Сърбия-Косово. И то чрез размяна на територии, в зависимост от това дали тези територии са населявани повече от сърби или албанци. И Сърбия и Косово да си разменят територии. Това възможно, господин Кръстев, първо според вас, дори хипотетично. За мен това остава много така невъзможно да си го представя, че може да стане и то 20 години след края на войната в Югославия, след отделянето практически на Косово от правната система на Сърбия. Малко сложно това нещо да види в този му формат наистина така случване. Аз честно казвам, не съм убеден, че толкова бързо времето е минало и че са готови в Белград и Прищина за такъв. Тоест, сметката се прави малко без кръчмар. Европейския съюз от една страна и Съединените американски щати от друга се опитват на ниво концепция да кажат, дайте, тук има повече сърби, тук повече албанци, дайте ще размениме тези територии и ще са по-хомогенни етнически. Ама според вас, с оглед, познавайки изключително добре вие региона, смятате, че това е мисия малко пожелателна? Да, на този етап дори си мисля, ще бъде дори по-смел, като кажа, мисия невъзможна, защото ситуацията изглежда доста сложна. С оглед на това, че когато да, работих в Белград, трябва да ви кажа, още тогава сръбският по това време външен министър, а и сега в момента външен министър на страната си, господин Ивица Дачич, предлагаше така нареченото джентълменско споразумение 15%. Казваше, вие ни взехте 15% от територията на Сърбия, имайки предвид Косово. Редно е сега да ни дадете 15% от територията на Косово. Това тук в червено. Това са сръбските райони в северната част на Косово, но нека да кажем, че има сръбски анклави и в централната част, и в южната част на Косово. Те са дори по-интересни там, където особено знамето на Косово. Там пък са ситуирани част от сръбските манастири, което е много така емоционална страна на въпроса. Какво точно се предлага поне в тиражираното в пространство? В това предложение, което излезе през последните 24 часа, се показва едно нещо, размяна на територията. Виждате горе штрихираното в червено, което е северната част на Косово. За територията, която е тук, в южната част на Сърбия, това е долината на Прешево, Медведжа и Бояново, са тези три града, където живеят предимно албанци. Тази територия за сметка на Северно Косово. Честно казвам, не съм убеден, че това е наистина това нещо, което и Белград и Прищина искат до край, защото тук минава пък магистралата през Южна Сърбия за Македония и за Гърция. Знаете този път колко важно значение има за сръбската икономика. Защо го целят това Съединените американски щати и Европейския съюз? Защото те да се опитват да постигнат по-дълготраен мир на Балканите и да привкат за Балканите към своята орбита срещу Русия. Нали? Грубо казано, геополитически може да се каже, че така. Да, защото в крайна сметка битката, която започна в хибридната сфера в нашия регион е много сериозна и тя не е за подценяване. В Косово се срещат както руските интереси, така и западните, в случая американските интереси. Съединените щати искат наистина да решат този въпрос, доколкото е възможно по-бързо. На карта, така. Тил, да, за решаването на други по-сериозни геостратегически въпроси. В Мюнхен видяхме лидерите Вучич и Тачи, съответно на сърбите и на косоварите. Много тежка такава дискусия публична. Много тежък дебат беше, наистина. Така, да. Финално, поглед в бъдещето, това след колко години вие го виждате въобще да е възможно, ако се случи нещо подобно под давление на Запад. Аз го казвам, че това сега е невъзможно. Нямам предвид, че това не е невъзможно въобще. Това е наистина възможно да стане. Обаче въпросът е, че нито в Белград, нито в Прищина са готови за подобно решение в този момент. Дори премиера на Косово се обяви срещу идеята на косовския президент, защото за първи път Хашим Тачи пусна в общественото пространство през юли-август тази идея за размяна на територии. Каза, че който пристъпва законите на Косово си тръгва от президентския пост. Днеска, дори сега само минути преди да влезе във вашето студио, се появи информация именно от Хашим Тачи, че е напълно възможно той да подаде оставка, ако не бъде прието неговото предложение. Така че сложни времена идват за Балканите и 2019 няма да е толкова лесна, както се предвиждаше.
сложни времена за Балканите. Важното за нас като българи е тези процеси, разбира се, тази динамика на конфликтността да се намали. Знаем в историята до какво водят тези териториални претенции на отделни играчи на Балканите. Сега в